Здравейте, потребители на YouTube, аз съм NewtBG и снимаме Dear Trigger 2. Отиваме някой от worldите в кой? Този. Rejecting. Е този, айде, нормално. И лядай без... Нема какво ще правим тук. Ух, ще убиеш. Да, някакъв... Бот етос. Не, бота, ма... Не знаеш какъв е. Не, аз съм с официалата, ти не умираш. Така ли? Сега ще видим. Сега Dear Story. Чуй се някъде нещо? Там ето. Търл за тебе. Тихо. Така. Да, изпълняваме мисия в момента. Така. И както виждате, зомбите са до мен. Така, пускаме бомба. Отиди се заради. Тук има някъде нещо. Айде. Така. Тук има нещо. Да, батерии. Тук го засича. Точно тази стена е. Бам. Така. Така малко кил. О, не! Рейнджера. Трябва да бягам от него. Виж го. Тук сега как идва. Мале, ти там, бос. Чакай. Айде! Добре. Дядо го убих, нали? Колко живота чувства? 39. Тук го открих някъде. Този звук. Тук бях. Къде бе? Батериите бе? Батериите. Абе, то не са батерии, патрони са. Дяди. Така. Тук го откривам някъде. Така. Малей! За да е по-епично, тук ще направим. Тук го усещам. Така. Бам. О, не, пак. Това чудовище. Да! Вижте зомбито. Така. Контайнер. Така. 52 000. Така. Ще разчим пак World-а. Кой ще спасяваме? Тук някакви нефтени станции има, които не съм се обирал. Това е малко защита. Така, да видим тази мисия. Още от първия път. Не се опита. Сега ще сложа такова. Гледай сега скопре.
Бам! Така. Сега съм слагал толкова бомби. Всички ти гърмят. Така. Бам, бам, бам. За епик бам. Олеле, малеле. Панзър. Ето го. Я. Ду. Айде. Бам. Амам, я ще. Така. Олеле. Ще как тече водата само. Бам. Бам. Айде. Камикадзе. Това е камикадзе. Това има една голяма туба, ето го. Ето го и камикадзето. Той изобщо са наврели там. Това е най-лесното. Не. Така. Имам 4 секунди. И още една мисия да изпълним. Така. И тази мисия е изпълнена. Нали? Така. И ще отидем на арената. Нали? Така, вземаме с тези, дет сме ги направили. И отиваме ето тук, арената. Нали? Добре. Здравейте. Така. Къде сте, зомбаци? Чакайте да се презаредя. Така. Бум! Бум! Бам! Чат! Майко! Така. Настигни ма, бе! Яш! Аре, ърт! Пам! Тиш ма. Аре, ела. Пам! Ти ко разрушаваш тук, бе, а? Ко разрушаваш тук? Ела, ихо. Ела. Вау. Аз тук пък си имам ревиен. Бам. Чат. Докато ги искам без всичките. И тук поставяме мина.
още да те заколят малко и... Те ще ме заколят с големите спокойно. Така. Билдар руш. Това ще е бързо строене. И бри. Абе. Билдар руш. Така. Помня това. Баба-бам. И... Така. Мрът. Мрът. Ко хвърляш? Къв къч хвърляш ти ма? Ча. Малко да си напълня. Така. Ей, сега гледай коста. Къде са тия, къде са мобовете? Бам! Ето от това. Вижте. Уау, това беше невероятно. Не знам какво беше. Добре, това беше от мен. Не забравяйте, харесате, коментирате и да се абонирате за мен. И още една игра си. Добре, няма да играем. Още една.